Днес се коментира така много упорито от медиите. Те идва от политическия сектор. Спаси София. Днес обявиха, че стават партия. Сега на открита ни телефонна линия е основателят на Спаси София, общински съветник Борис Бонев. Господин Бонев, добър Здравейте, ден. Господин Колев. Сега, вие излизате с идеята за Спаси София като партия. Така ще се казва и партията, нали? Точно така, като не е случайно избрано името. Целта е не само да демонстрираме нашата продължаваща вече повече от десетилетия посветеност на София и чрез влизането в политиката с политическа партия, но и защото по този начин ясно казваме, че ние няма да участваме на национални избори. Ние не смятаме, че София трябва да бъде само единствено трамплин за националната политика. Трябва да има и хора, на които им пука за София. И да. Смятаме, че това сме ние и с работата, която сме вършили през всички тези години, сме го доказали. Сега целта ни е по-голяма, да спечелим управлението на София и да покажем на софиянци, че всички от тези хубави неща, за които сме говорили, които сме предлагали, тази дългосрочна визия за града ни и как той да бъде град, който всички да се гордеем, може и ще бъде осъществена. Имате една година, достатъчно време да се подготвите. Започнахте ли събирането на подписи за регистрацията, защото това е важен момент? Да, има процедура за събирането, за регистрацията на партията. Тя се движи спрямо законовите изисквания. Иначе ние нашата подготовка сме почнали преди 13, близо 14 години. Да. Не с целта да участваме на избори и да спечелим избори, а с целта да променим София, да направим наистина един по-добър заживеен град. Това просто е поредната логична стъпка в този процес, започнало много отдавна. Това, което със сигурност мога да кажа, е, че ние няма да допуснем да се учим на гърба на софиянци, а ще разчитаме на целия опит, който натрупахме през годините, на опита, който аз лично натрупах и в Общинския съвет и преди това, за да може от първия ден на новото управление на София да почнем да решаваме проблеми, а не тепърва да се чудим какво се случва. Вие винаги сте казвали в наши разговори, че се борите за едно модерно управление на столичния град. Ще отстоявате ли тази ваша позиция? Абсолютно. Три са основните ни приоритета. Първият, именно което вие казахте, модерно, добро управление на София, на парите на софиянци, така че да няма на една и съща улица лампа, която струва от едната страна пет пъти по-скъпа, отколкото от другата. Спомнете си разследването за лампите. Вторият ни приоритет са инвестициите в кварталите, за да може този хаос и кал, които царят в момента, да останат в миналото, за да може като излезете от вашия саниран блок да виждате чисти улици с паркирани коли върху многоетажни паркинги, с построени детски градини, с уредени зелени пространства. Ето това е визията ни за София, за кварталите, как те да изглеждат и къде хората да живеят. И това е напълно постижимо, защото дори в други български градове започна да се случва. И третият ни приоритет, това е да опазваме ресурсите на нашия град, той да бъде зелен, чист, а Витоша и минералните води, тези уникални богатства, да се възползваме от тях и за развитието на бизнеса, но най-важното, хората, софиянци и гостите на София да се чувстват добре в София. Вие ли ще бъдете кандидата на партията, когато се учреди за кмет на столицата? Надяваме се, че ще се постигне широк обединителен фронт за София на изборите до година, но благодарение на опита, който натрупахме, на страхотния екип от експерти и професионалисти, които са в Спаси София, смятаме, че ние можем да се справим с отговорността да управляваме София, да предлагаме и да изпълняваме решенията и идеите, за които говорим от толкова много години. Така че, доколкото разбирам, вие ще се борите за местния вот следващата година в местните избори. Ще със сигурност ще участваме на местните избори и ще се борим за победа на тях. Както винаги, аз ще ви помоля да ни стоите безучастни и до следващите избори. Да не говорите само за тях, а да показвате нередностите в столицата и начините, по които можем да ги преодолеем. Все пак Спаси София е една така идея от преди много години. Точно така, и съм изключително горд, че през всички тези години останахме напълно последователни, консистентни. Никой не може да ни обвини, че си сменяме мнението, че сме палачинки и така нататък. Винаги от самото начало, преди повече от 10 години, ние се борим за по-добър град с конкретни идеи, с конкретни цели, с конкретни мерки.
това ще продължи със сигурност, независимо дори какъв е резултатът от изборите. Много ви благодаря. Да кажа на нашите зрители, че утре вие ще бъдете гости в студиото на нашето предаване. Тогава и те ще могат да зададат своите въпроси. И по-друго още... да поговорим, разбира се. Да, благодаря ви, Борис Бонев, който обяви учредяването на новата партия Спаси София, която ще участва само в местния вод следващата година през месец октомври. Обаче днес парламентарните групи на ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната се срещнаха в Народното събрание, за да обсъдят пред медиите какви допирни точки има, по които може да се търси съгласие между двете формации. Ние няма да подкрепим първи мандат, но това, че сме в този голям състав, показва нашето голямо желание от ролята си като конструктивна опозиция да работим така, че истинските решения, които всички очакват извън тази сграда, да бъдат случени. Много е важно да се каже, че докато бюджета, който имаме за 2022 година, изпълнява идеално ролята си за тази година, няма как стар бюджет да изпълнява същата роля за следващата година. Най-малкото защото икономическите параметри се променят, има инфлация, само като пример минималната работна заплата може би е била добре да бъде в 2022 година 710 лева, но 2023 година тя трябва да се увеличи. Няма как да оставим тези хора под линията на бедност със съществуващата инфлация. Едновременно с това, подобно и с пенсиите и с другите политики. Бюджет или антикризисни, антиинфлационни мерки се приемат с широко мнозинство. Нека заедно да търсим това парламентарно мнозинство. Колегите от БСП за България също имат много сериозна социална програма. Ние сме готови и с тях да водим подобен разговор. И с всички останали парламентарни групи, защото всички те са излъчени от българските граждани. И мисля, че ако търсим начин как най-накрая да уплътним смисъла на силата на съединението, това е една добра стъпка. Затова предлагам, мисля, че не бихте възразили, да подходим по начин, по който ще отсее спорното от безспорното. И след това нашите екипи с експерти да коментират всички мерки, които вие предлагате, всички мерки, които ние предлагаме или останалите колеги. Ние в актуализацията имаме заложен брутен вътрешен продукт от 150 милиарда за тази година, а реално можем да очакваме брутен вътрешен продукт от 165 милиарда. Основната причина за разликата е ревизията на Статистическия институт на данните за миналата година и първо полугодие на тази година. Ако тръгнем с тази база към края на годината, виждаме всъщност това е базата ревизираната. 139 милиарда е бил брутният вътрешен продукт миналата година. Тази година, според правителство 162, но това е към септември, ако се наложат другите данни, отива към 165 милиарда тази година. Т.е. имаме увеличение от 2021 до 2022 година на брутния вътрешен продукт от 26 милиарда лева. Ако наложим прогнозите на правителството за инфлацията и на МВФ за ръст, която е 3% ръст до година стигаме до брутен вътрешен продукт от 180 милиарда, което е около 30 милиарда увеличение. Ако вашата прогноза за 180 милиарда не се сбъдне, а ние приемем допълнителни разходи от 5 милиарда, за които ние не сме против, подкрепяме ги всички. Даже колегите искаха да предложат не 860 лева. Минимална работна заплата, направо 900, по-лесно се смята, така направо с 900. Но ако това не се сбъдне, означава, че ние ще похарчим 5 милиарда повече и ако бюджета не може да ги генерира, икономиката не може да ги генерира, означава, че до година ще теглим не 15 милиарда дълг, колкото е заложило Министерство на финансите към момента, а 20 милиарда. Тоест, с съществуващите политики ще изтеглим 15 милиарда, новите 5 милиарда ще станат 20 милиарда само за следващата година. Бързам да обърна внимание, че
От последните 4-5 години на комунизма до сега, 22 правителства, България натрупала 37 милиарда дълг. И сега само за следващата година имаме 15 милиарда сигурни и още 5 милиарда допълнителни ангажименти, евентуални. И сега вече е време, както правим в тази част на предаването, да чуем и гласовете на нашите зрители, на кого биха искали да благодарят през днешния ден, да направят и кратък анализ и коментар на събитията от днешния ден. Едното от които е доста трагично, смъртта на българския граничен полицай. Добър ден! Ало? Ало? Да, слушам ви. Добър ден, господин Колев. Здравейте. Здравейте. Сега благодарности, деца вика, да всеки да си носи кръста. Изключете си звука на телевизора, така няма да може да стане. Да, извинявам се много, нещо майче и в връзката. Вижте, господин Колев. Кажете. На 78 години съм, значи МВР-то е скапано. Министъра не си е на местото. Те сами убиха това момче поредно. Точка до тука. Спаси София, няма да спаси нищо. Mm-hmm. Понеже беше тук, не ги веднага спрепам, както се казва по-български, на прага. Ама само един нощен трамвай пуснаха, много приказки. Аз съм софиянец, 78 години, нищо не съм видял от тях. Но днес ще слушам парламента. Предизвика се извънредно заседание. Mm-hmm. ГЕРБ доминира, които са виновни за това положение и трябва да бъдат под съд, тук да ни вкарват на нашия българския народ, ние да минеме на свободен пазар от утре. И 3 часа те се занимават и ни транспонират. Значи, сега е време ние да ги транспонираме тях. Президента да не се мотае и да протака, веднага да им дава мандатите, да отиваме на нови избори и от тук натам българския народ да си прецени дали ще го транспонират или той ще транспонира. Ай, стига до тука. Благодаря, извинявам се много и ви цена и затова ви говоря така. Благодаря ви. Благодаря ви, благодаря ви. 02-809-2050. Добър ден! Добър ден! Слушам ви. Искам да попитам нещо, ако е възможно да ми отговорите. От една седмица Алфа не работи. Защо? Не мога да ви отговоря на този въпрос, госпожо. Ние сме друга телевизия. Нищо не знам. Не мога да попитам. Еми, убедете се в самата телевизия. Благодаря ви, да не губим времето на останалите зрители. 02-809-2050. Добър ден! Ало? Ало? Да, говорете. Ало? Говорете, господине. Добър ден, господин Колев. Добър ден. Защо не изключвате звука на телевизора? Още веднъж ви моля, когато ви включат нашите колеги, изключвайте звука на телевизора, иначе не могат да се проведат разговорите. Добър ден! Добър ден, господин Колев. Станимир Гелимачев и Вайло. Ето, когато човек се изключва Колев, звука на телевизора, всичко става нормално. От това, което става в нашата държава. Виждате, президентът трябва по-скоро да връчи мандат. Ако се избере правителство, да се избере, има много важни закони, които трябва да бъдат приети. Вие виждате какво става в наводнените села. Помощта не е стигнала до хората.
Ето във вашата телевизия Валя Хчива прави репортаж за дървената мафия, да, където вместо да бъдат наказани престъпниците, те наказват честните хора, които подават сигнали. Тоест, господин Колев, за всичко това сме си виновни ние. Защото не да избираш тези протестори, тези, които бяха по площадите и така нататък, те изгониха младите, достойни хора. Там имаше много честни, достойни хора, но има и хора, които са свързани с от улица Козяк и от фондация Отворено общество. Тези хора са вредни за България. Просто тези хора обслужват чужди интереси. Докато тези хора не бъдат изгонени, както направи Орбан в Унгария, да изгони фондация Отворено общество и Джордж Сорос, нищо добро не очаква България. В момента сме в такава ситуация. Липсват животоспасяващи лекарства. Виждате ново убийство на границата. От ден на ден, нали, расте трафика на хора. Много пъти съм го казвал и по националното радио, нали, съм се обаждал. Има цели кланове, които са наели квартири в Одрин, които са наели квартири в Гърция, в Александрополис и се занимават с трафик на хора. За съжаление, ние нямаме хора, които действително да поведат държавата. Хора, които да се борят срещу организираната престъпност. Защото, господин Колев, тези хора, които влизат в България, те не са бежанци. Това са терористи, хора, никой нито знае откъде са, що са, се представят без документи, са представят от Ирак, от Сирия и така нататък, но никой не знае техния произход. Да, това благодаря ви, господин Гелемечев. Благодаря ви. Ето една информация, свързана с това, за което говори господин Галимечев. Затвор от 5 до 10 години, глоба от 10 до 50 хиляди лева, както и цялостно отнемане на имуществото на каналджиите, които подпомагат незаконните мигранти да преминават през територията на България. Това предлага БСП с промени в наказателния кодекс, които въвеждат драстично увеличаване на наказанията и глобите, както и отнемане на цялото му имущество на лицата в такива случаи. Добър ден! Добър ден, господин Колев. В две точки ще се обърна към вас. Първо, имам една голяма молба, казвам се Петрова. Когато предстои участие на госпожа Зорница Илиева, ако имате възможност, правете анонс от предния ден, защото това е едно от малките ни пробиви през бетонната стена на информационната завеса. Вие чувате ли ме? Да. Госпожа Илиева ще гостува утре вечер в нашето предаване от 18 часа и 50 минути. Да, много ви благодаря. Просто такива ключови коментатори, хубаво е като господин Сарийски, да, да знаем, нали, защото много хора се интересуват и ние сами си звъним, за да... Благодаря. Да, а другото да ви кажа за това, което ме възмущава страшно много. Тази политика на мултинационалност, виждате, че в основата е този пагубен либерализъм за това навлизане на други народи, на други народности в Европа. Не може така. Европа има като че ли сме в времето на голямото преселение на народите от 4, 5, 6 век. И тук се нарушава и генофонд, и сигурност. Какво очакваме ни от тази поголовна политика на допускане на всякакви мигранти, емигранти, бежанци и прочие? Това е сбърканата политика на големите, на които и ние сме жертва. Защо трябваше да разрушим кльоновете? Вие сте бил войник и сигурно да знаете за тези. Знам, да. Ами това бяха съоръжения, които сега щяха да ни вършат идеална работа и нямаше да си губим чедата. Благодаря ви. Сега ще отделим 2 минути и половина за брифинг на полицията, на който бяха дадени повече данни и повече информация за трагичния инцидент от миналата година, довел до смъртта на майор Валентин Терзиев.
От името на Военно-окръжна прокуратура бихме искали да съобщим обстоятелства, които очертават напреднали етап на разследването, касаещо инцидента, настъпил миналата година на 9 юни 2021 година, при който падна боен самолет в акваторията на Черно море и в резултат на това настъпи смърт на пилотиращия го майор Валентин Терзиев. Припомням, че полетът бе осъществен при изпълнение на упражнение през нощта, което е част от провеждано теоретично учение с бойни стрелби в Шабла 2021 година. Разследването се води под надзора на Военно-окръжна прокуратура София. В хода на досъдебното производство са установени причините, които доведоха до настъпването на този инцидент и в резултат на събраните доказателства вчера бе повдигнато и предявено обвинение на действащ офицер от Българската армия за това, че на 9 юни 2021 година по време на провеждането на тактическо учение при упражнението, изпълнявано от майор Терзиев, поради немарливо изпълнение на правно регламентирана дейност и въпреки възникналата тежка опасна ситуация, вместо да забрани стрелбата, е заповядал снижаването на пилотирания от майор Валентин Терзиев самолет под регламентираната минимална височина за такива полети от 4000 метра, за която височина единствено е бил подготвен майор Терзиев. В резултат на това е настъпило падане и пълното разбиване на самолета в Черно море, както и последвалата смърт на пилота. Искам да посоча, че обвинението обхваща също така и причинените тежки вредни последици за Министерство на отбраната, които, както вече знаете, се изразяват в стойност над 9 милиона лева. Случаят касае боен самолет МиГ-29, който е един от самолетите, осигуряващи въздушната охрана на страната. Този самолет, както ви е известно, се намира на дъното на Черно море в момента и на значителна дълбочина. По делото са изготвени няколко експертизи, които са спомогнали за установяване по безспорен начин на причините, довели до настъпването на инцидента, и в резултат на това вчера бе повдигнато и предявено обвинение на българския офицер. И една новина от днешното заседание на българския парламент. Мнозинството в Народното събрание реши преди малко битовите крайни потребители на ток да останат на регулирания пазар до 31 декември 2025 година. С това на практика се отлагат с 3 години преминаването към свободния енергиен пазар. Решението беше внесено от ГЕРБ и предизвика дискусия в пленарната зала. Депутатът Жечо Станков, ГЕРБ, подчерта, че решението дава възможност за максимално отлагане на срока за преминаване на битовите потребители на ток на свободния пазар, заложен като условие за усвояване на средства по плана за възстановяване. Едно домакинство, което през зимата се отоплява на климатик, ще плати сметка в рамките на 180 лева, а ако се изпълни този ангажимент, който са проели от Продължаваме промяната, от 180 лева сметката ще стане на 720, но това се отлага до 2025 година. От Възраждане не са подкрепили решението, те са се противопоставили битовите потребители въобще да бъдат извадени от регулирания пазар на електроенергия. Депутатът Искър Михайлова обясни, че не могат да подкрепят отсрочка на нещо, което продължава да звучи неизбежно. Искра Михайлова ще бъде гост днес в нашето студио и ще говорим малко по-подробно за това гласуване в българския парламент. Но така ли иначе, ние, битовите потребители, оставаме на регулирания пазар до 31 декември 2025 година. И сега да погледнем накратко водещите теми от първите страници на централните ежедневници. Не го направихме в началото заради важността на събитията, които дискутирахме. Вестник Труд, анализ на БНБ. Това е заглавието на вестника. Не сме готови за еврозоната. Инфлацията в България ще остане по-висока и през следващите години. Има твърде голяма разлика между доходите у нас и страните, в които плащат с евро.
снимка на арестуваната 18-годишна внучка на Виолета Донева, за която се смята, че е убила своята баба. И сега към вестник Дума. Да овладеем цените и да вдигнем доходите. Нужно е бюджетът спешно да бъде прият и то с много социален пакет, е заявила лидерката на БСП, госпожа Корнелия Нинова. БСП са подкрепили и протеста на лозарите. Ето и от вестник Телеграф нещо касае всеки, който живее в кооперация. Домоуправители ни дерат с ремонти ментета. Фирми за професионални домоуправители масово дерат с ремонти менте в софийските квартали. Щавят входа с 500 лева за отпушване на канал. Коледни застраховки за 58 лева и още пускат парното от утре. Радиаторите с отворени вентили за равномерна топлина. Става въпрос за столицата, но в Пловдив днес разбрахме в Стара Загора и някои други градове парното вече е пуснато. Военната помощ за Киев е противоконституционна. Това е темата от първа страница на ежедневника Земя. И вестник 24 часа. 540 лева е глобата за кола, неподготвена за зимата. Това ще важи от 15 ноември, когато ще започне прилагането на тази мярка. Най-ефтино е с стари чистачки. Негодни думи, 50 лева е санкцията. Следи се дълбочината, а не дали са зимни или летни. Изгорял стоп, 200 лева, фаровете 50 лева за неработещ и за 20 лева, който свети на криво. Седмица преди да убие баба си, виждате снимката на Виолета Донева, Ивет е намушкала и своето гадже. И сега е време за реклама.